Вече 10 дни бившият социалистически гигант Кремиковци не работи. Това веднага се отрази и на въздуха в столицата, споделиха пред Profit.bg читатели. Историята на комбината започва преди 39 години по съветски проект. Кремиковци е открит през 1963 година лично от Тодор Живков, като демонстрация на стремежа на българския комунистически елит да извърши промишлена революция в страната. Показва се обаче, че Кремиковската желязна руда е неподходяща за производството на качествен метал и е с отровни примеси. Това е причината от самото начало предприятието да работи главно с внос на руда от бившия съветски съюз. Комбинатът създава работа за 35 000 души, които идват от цяла България, за да работят в смятания за гордостта на българската металургична индустрия Кремиковци. След 1989 година никой не признава колко лошо е предприятието, което трупа дългове към държавата и доставчиците, а държавата налива пари в него. Още тогава управляващите не се осмеляват да ликвидират неефективните мощности. 20 години по-късно основният въпрос е дали ще започне отново работа комбинатът. Правителството и синдиците на комбинатът трескаво търсят нов инвеститор, оператор или други алтернативи за финансиране и продължаване на работата, но за момента без успех. Въпреки спирането, за момента не се отчита ръст в цените на имотите около Кремиковци.